Здравейте хора! Искаме да ви покажем една птица, която сутринта намерихме. Нямаше нито майка, нито някой около нея, просто беше останала на улицата самичка, беше почти мъртва. Да. Едва И ние я взехме и тук им направихме хабитата. Ето я сега спи. Не спи. Не спи. Ето я. Тя дава да Давай, затваряй. Им направихме няколко... Да, може. Ето тук направихме клонка, на която да си виси, да се учи. Да може като иде при някое дърво, да може да си... Пък тук им направихме... Тук ще има семенца и тя ще скача от тази клонка тук. Да се учи да лети. Ще скача до тук и тук ще слагаме вечер да спи. Да, тук ще оставяме вечер да спи, да не... И ще слагаме тук нещо, да не се вижда, че тук много котки има. И чао!